Над 200 участници от България, Гърция, Турция, Румъния, Италия и Македония ще застанат на старт в състезанието по офроуд в Кърджали в началото на март. Традиционното откриване на сезона се радва на все по-голям интерес, като през миналата година участниците бяха 150, а през тази ще бъде абсолютен рекорд за България. Трите дни ще се проведат 4 състезания едновременно – джипове, мотоциклети, АТВ и бъги, като за всички ще бъде първи кръг от националните шампионати на България. Предвидени са над 1000 км състезателни трасета за всички категории, като най-голям интерес ще предизвикат затворените кръгове в центъра на града до водното огледало, на което обикновено се събират повече от 5000 фенове, за да наблюдават изпълненията. Участие ще вземат много известни състезатели, като най-добре представилият се българин на Рали Дакар Орлин Алексиев, националният и балкански шампион Николай Гочев, гръцкият екипаж на Хари Кавтеранис, спечелил шампионата на България през 2014, а и много други. С големи амбиции за титлата отново ще застане на старта Самоковския офроуд клуб, представен от мотоциклетистите Любомир Лобутов, Венци Каньов, Любомир Лесичев, Илиян Илиев и Драгомир Николов. Те ще се борят за титлата в двата класа на ендур шампионата и ще трупат опит за организиране на голямото международно състезание през септември Самоков 4x4. При джиповете в трофи категория Александър Трендафилов, Иван Иванов и Иван Калпачки ще защитават честа на Самоков при силна конкуренция от 12 гръцки и 5 турски екипажа. Трендафилов ще се състезава с прототип джип Чероки Иванов и Калпачки с джипове Сузуки. Кметът Владимир Георгиев ще присъства на церемонията по награждаването и ще връчи наградите на победителите в клас ендуро. Лидерът в класа получава и награда от община Самоков – безплатно участие в националния ендуро шампионат, на който ще бъдем домакини през тази година.